Добре, бе, Мило, имаше една работа. Ще измисля нещо. Не, аз ще измисля. Ало? Здравейте! От мен ли Руси се обаждаме да напомням за часа за доставка на дивана утре? 4:30, момчето ще е на адрес. Добре, супер, потвърждаваме. Добре, до чуване. До чуване, хубав ден. Мило! Да. Обадиха се за дивана, че утре в 4:30 ще го доставят. Нали се разбра с Сашо да го качите? Утре 4:30. Да. Да. Добре. Ало, Сашо, здрасти. Утре 4:30 ми карат един диван. Ще дойдеш ли да удариш едно рамо? Ти пък от днес за утре. Не мога, извън града съм. Мога в други ден. Не, да, в други ден. Аз какво този диван цял ден и цяла нощ ли да го пазя пред входа? Сори, пробвай Ванката. Добре, ще звънна на Ванката. Окей, айде. Ало, Ванка, здрасти. Утре 4:30 едно диванче, ще ми помогнеш ли да го качим догоре? О, брат, не мога. Фана ме и аз. Извинявай много. Що не звъниш на Сашо? Сашо... Мани го, Сашо! Добре де, окей. Възстановявай се бързо, айде до скоро. И аз съм го хванало. A few moments later. Добре, бе, Мило, имаше една работа, един диван. Аз като си тръгнат майсторите, какво трябва да направя? Да измия прозорците, банята, пода, пая жените. Значи, ако след този ремонт не се разведем, няма кога. Добре де, ще измисля нещо. Ще измислиш? Не, аз ще измисля. Така, ето, търся. Ето, работяги. Транспортни и хамалски услуги и професионално почистване даже. Ще ги викнем, ще ни качат дивана, ще ни изчистят след ремонта и няма да го мислим. Направо звънкай.